Дичо е сега в нашето студио. Много съм щастлива да го видя тук. Още повече, че новината, която го носи, е с, как да кажа, 10 годишна история. Абсолютно. 10 години самостоятелен така път в музиката и 10 години бяха достатъчни за теб да направиш един албум. Браво, Дичо! Благодаря ти. Благодаря ти. Очевидно. Ами не, аз просто във времето видях, че хората спряха да купуват и всичко е в интернет, всичко съм дал на хората без пари и всичко го слушат, така че сметнах, че няма смисъл да бързам с албума, но в крайна сметка 10 години си един цикъл от живота, който ще трябва да го оставяме така да го има като във времето, защото ай вече съм татко. Имам пауър, детето ме е зарадило с много пауър, много готини неща стават, пишем и хубави музики с момчетата и защо. И струва, на тебе ти бях обещал. Бях ти обещал февруари, имаше април месец. Ще го... Беше ми обещал февруари, спомням си. Аз е добре, значи два месеца от срочка мога да ти позволя. Благодаря ти все пак. Твоя концерт, с който ще отбележиш всъщност тази 10-та годишнина, ще бъде утре в бар Rocket и е разделен на две равни половини. Преди и сега. Ами, аз понеже исках да пусна тези парчета, които във времето съм ги пускал и те са филмирани, са клипирани, те са около 20, но няма да пусна всичките в албума, ще пусна 10 от тях. Пак иначе ще има 12-13 нови парчета. Чисто които нови. Никой не ги е чувал. Съвсем нови? Да. Yeah. Които с моите момчета ги правя. Щастлив съм, че попаднах на такива хора, млади. С нощи бяхме 6 часа, свирихме на репетиции и даже 7 часа ми се пееше и 8. Рядко така, във времето съм вече на 40 колко години, няма да казвам. Не де. Така толкова да ми се репетира и да ми се бачка не е било, така че смятам, че всичко си е на местото. Ох, какво не прави едно бебе в живота на един 40 няколко годишен мъж? Ете, моите момчета нямат бебе, ама... Ти. Не говоря. Твоите момчета са малки, те не са на 40. Да, ами да, Ариел просто даде криле и щастие и любов, която не бях... Не знаех, че съществува просто. За Ариел и Дичо някой път ще говорим много внимателно и много специално, защото това е една много специална връзка. Аз предлагам сега да пуснем Бързаш няма време, този кавър на хита на Васко Найденов, който ти направи преди месец-два? Ми пуснах октомври месец, на 15 октомври, преди 3 месеца горе-долу. За да ви обясним, че закъснявате за работа, крайно време 10:20, малко се разбързите, защото не може така. Радио FM Plus винаги най-добрата музика. Brand New Heavies в ефир и Дичо преди и сега. Дичо след 10 години самостоятелна музикална кариера издава албум от две части, Светлата и тъмната страна Луната. Преди и сега. Да. Преди и сега винаги ще бъде революция. Ако няма революция, няма да се оправим и ние. Така че всичко трябва да е леко революционно настроено, защото според мен такива като Пепи ваксината и всички, които ни обикалят и правят глупости, и правят пари на гърба на Пепи народа. Той прегледа един вестник и вижте как започна някакво слово на поли. Аз се чудя, до себе беше добър човек, нормален. Ами сега сетих за Пепи ваксината, че имам дете и го ваксинираха през цялото време. И от два месеца съм в шок от един месец. Заради турската ваксина. Абе, турска ли, не знам кое е. Те всички са за Турция. Внесените на бартер от Турция. Еми, не знам защо така правят и защо се случва това. Но явно искат да ни намалят лека по лека във времето, за да могат да дойдат разни други хора да живеят на тази златна земя. Това е стара политика от стотици години, която иска да я направят. Така че ще трябва да правим повече деца и Пепи ваксината. Не го знам какво ще прави Милия, ама да внимава. Сега, много ми харесва този призив. Между другото, ти не си първият, който прави този призив от ефирани. Котото Калки също беше моята тракийска жилка, трябва да се размножава, трябва да правим деца, мъже, правете деца. Ти колко ще направиш, Дичо? Я сега един ангажимент в ефир. Ами... Аз да ти кажа, искам поне 5-6, защото не знаех, че е толкова хубаво и велико нещо. Не знам дали ще имам време, защото съм в години. Но и жена ми не знам дали ще иска толкова много да роди, но ако не искаш, отида при другата, шегувам се. Това ще го пуснете на бис. Дано, милата, удържи до 5, но и 6 и 7, колкото повече деца, толкова по-готино.
Това ще го пуснем от цялото напис. Много обичам такива изявления и наистина мисля, че Ария много те е променила. Сега обаче се връщаме към албума. Утре в Rockit ти представяш двете части на албума. Преди това са вече неща, които са записани, които са клипирани, както се изрази. Но останалите 12-13 ще бъдат напълно нови. Какво да очакваме? Какво правиш последно време? Рокясваш ли повече, отколкото беше преди? И кои са хората, които са до теб в музикално отношение? Ами, сега съм се събрал с едни много готини млади хора. Те всички са и тримата, и басиста, и китариста, и барабаниста са от деца заедно. Завършили са музикалното, в един клас са били. И те са просто една, така, един юмрук, който просто невероятно свири. И благодарение на съдбата ме срещна с тях и сега бачкам с тях. Специално за китариста искам да кажа за Чери. Музикалната гилдия го знае много добре. Рядко срещан талант български, който така е много все више зареден, морално подкрепен така. И защо един силен човек, който ми даде много голям тласък и който винаги ме подкрепя за всяко нещо. Дори майка ми не ме е подкрепила по този. Браво, бе, Чери. Каквото и да се случи, Чери винаги е зад мене. Колко е годишен той? 27 годишен. Браво, какво зряло готино хлапе. Да, но просто каквото и да е, и някой път и да не съм прав, той винаги е зад мене и това много ме подкрепя и му благодаря. Чери, за теб говорим, приятели. Черка, да, страшен си. Да, страшен си. Той спи в момента. Е, нищо да е. Между обича да записва и да бачка. Как ще спи в момента шефа му говори? Обичаме да... Ами не съм му шеф. Макар че ми вика шеф от време на време. Тя ли? Да. Но според мен в музиката не трябва да има шеф, защото аз преди 10 години спях, нямам шеф. Има големи проблеми преди това с старите ми колеги от това, че някой иска да е шеф. Но в музиката според мен не трябва да има шеф и когато сме ни момчета музиканти, всички трябва да сме енергийно заедно, наравно и изобщо не трябва да имаш шеф в групата, иначе всичко се разваля. Така и старата група... За те две говориш преди. Да, избягах от това, защото някой искаше да е шеф през цялото време и тормозеше другите. Така и всички си отидоха. То Д2 няма старите момчета. Mm-hmm. Те всички са нови. Изключение на един и така. Общо взето. Искаш ли сега да пуснем Пътувам с Кага едно парче, само че преди да го излъча в ефира ми си иска да кажеш нещо за него. Ами, какво да кажа, освен че с Пепи Главанов, китариста на Кага, съм спал в една стая 6 години. Ние сме от Рекдол заедно. 7 години 8 свирихме. И така и до ден днешен го обичам и съм с него. Така че Кага ме свързва много така. Чувства и изобщо време изкарано с тези хора. И всички останали ги обичам много. Изобщо една много яка група наша. И се радвам, че съм изпял едно парче преди 7-8 години. Ако има възможност, пак бих направил Сакага песен. Ще влезе момчета ли в албума? Ами тази песен ще влезне в албума и това ще е преди, което е всичките хубави неща, защото това е едно от най-хубавите, които съм правил във времето, ще влезнат в албума. И... Пътувам в ефира на Радио FM+. Нощи и дни. Сутренирано ми е трудно. Точно иска да го изпееш. Аз не случайно ти... Пътувам... Еми, много е рано. Много ти е хубав тембър, Петичка, бе. Обожавам този кадифен глас, разбираш ли? Mm-hmm. Това беше повод да попееш още малко. И аз те харесвам тебе много. Чакай жена ми да не се ядоса. Но все пак красивите жени трябва да се харесват, защото иначе... Ами разбира се, ние винаги се... Аз обожавам красивите жени. Веднага ти казвам, че като ви е хубава жена, много се радвам. И аз като видя по телевизията се заплесвам и седа по часите гледам. Добре, какво ще се случи още в Rockit утре? Кой ще имаш ли така съидейници, някой от Кага ще дойде ли да изпеете? Това беше приказно парче, само ти кажа. Обожавам парчето Пътувам. Да. Ами, благодаря се пак и на благодаря на Краси от Кага, че направя такова готино парче. Аз съм го изпял. Краси Куртев носи. Краси Куртев. Добър. Краска, обичам те. Ами, не знам дали ще дойдат момчетата от Акага. Аз си го пея с моите момчета парчето. Рядко някъде се засичаме. Когато имаме общ концерт, го пееме винаги. Mm-hmm. С Краси и момчетата. Скоро не сме имали. Дано има скоро концерт да се видим и да попееме пак с тях. Просто да дойдат всички в Rockit утре, защото бара е много як. Рок-н-рол е. Хората са... Не са чалгари, едни по-хубави хора ще се срещнат и ще се съберат. И изобщо сряда
четвъртък сме на работа, но отделете малко време, там по-рано ще направим концерта, ще свършим до 11 часа, така че елате да се повеселиме, да си скефите, да видите, че има рок, няма само чалга и хип-хоп, има и стойности неща, хубави, които трябва да се чуват, така че ви чакам в Рокет утре, 27-ми. Колко? Примерно 8 часа ви чакам да дойдете, за да почнем. Имам чувство, да почнем. Току-що го реши това. Да. Ами не, то от 8 часа мисля, че то там е от 8 до към 11 цялата работа. Да. Що... Е нормално все пак делничен ден е, пожалини, ден, да. Някой като мен с утрешни водещи, да. Ами според мен трябва да се промени цялата политика на заведенията и трябва да се спре, да се свири в 1:30-2 в челготеките, когато всички са луди, ненормални и не знаят какво правят. Концертите трябва да се правят от 8 до 11 и това трябва да стане, трябва да се промени цялата схема в концертирането. Напълно те подкрепям, ама ти имаш добре, че Ариел те направи човек. Значи, как ти имаш бебе, говори само ни мъдри неща, които преди не бях чувал от теб. Ами, да, тя ме накара да говоря и да мисля по-мъдро, защото вече трябва да внимавам какво говоря. Защото това дете ще се учи от мене и трябва много да внимавам какво говоря. Дичи в ефира на Радио FM Плюс, прекрасния му глас утре, преди и сега. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по Радио FM Плюс.